Каква е целта на презентацията? Целта е не до най-малката подробност да разкажем компенсационния план, да покажем всичко, което знаем за Forever. Аз точно това правех в началото. Когато ви казах, че правех много презентации, непрекъснато, а нямах никакъв резултат. Защото ги заливах с информация хората. Просто ги отдавях в информация. Просто им запушвах ушите, без да искам. Понеже бях много ентусиазирана, мислех, че колкото повече научат, толкова повече се ентусиазират и те. Сега на мен ми е ясно, че всеки един нов човек трябва да получи минимума, необходимия минимум, който да го запали, който да му даде да разбере идеята и да му позволи да види перспективата за себе си, далечната перспектива. И тук, разбира се, има един много точен алгоритъм. Никога не започваме директно с самата презентация, предразполагаме другия. Правим анкета, започваме да му задаваме въпроси, за да можем да намерим неговите мотиви. И стигаме до първото изречение, което е ключово изречение, преди да започнем презентацията същинската. Това изречение трябва да съдържа мотивите на този човек, неговите потребности, неговите нужди и това, че ние му предлагаме решение. Същинската презентация дава отговор на 3 основни въпроса. Можем да я направим за 15 минути, можем да направим и за 30 минути, можем да направим и за 3 минути. Но винаги трябва да даде отговор на тези 3 въпроса. Каква е работата? Какво мога да печеля от тази работа? И какво точно трябва да правя? В крайна сметка. След като сме предложили, следващия етап е да се ориентира този човек или към разумно потребление, или към собствен бизнес. От цялата ни презентация това трябва да разбере, че той в двата случая печели. Дали ще стане разумен потребител или ще стане собственик на бизнес с Forever. И следващата стъпка е в зависимост от това, което той решава. Ако той иска да бъде разумен потребител, веднага му показваме как да направи първата си поръчка. И даже с него обмисляме какви са продуктите, които му липсват в момента и правим първата поръчка. Ако този човек иска собствен бизнес, има високи цели, стремежи, тогава продължаваме с компенсационния план и доразширяваме неговата бизнес перспектива. И 7-я етап, последния, е отговор на възражения. Не забравяме в края на срещата да говорим с този човек, който действително иска да прави бизнес, една следваща среща и наша задача е наистина да се осъществи тази среща. Даваме му един материал, един пакет от материали, който се нарича инфопакет. Оговаряме точно датата и часа на срещата, не по-късно от 48 часа след настоящата среща. И всичките тези данни, факти от срещата ги отразяваме в картотеката си. И тъй наречения архив follow-up. 6-та стъпка. Follow-up. Преди я наричахме втора среща, но тъй като не е една среща, може е поредица от срещи, може да трае работата след срещата дни, седмици, месеци, години. Затова приемаме този небългарски израз. Ако някой предложи някаква по-добра думичка на български, ще я приемем с радост. Така иначе,
Тази стъпка има за цел да се организираме добре. Вчера видяхме и от работата на Румен какво означава човек да притежава собствен органайзер. Един много силен инструмент. На мен лично много ми допада, много ми помага в работата. Още в момента, в който реших, че ще се занимавам професионално с Forever, аз започнах да си водя такъв органайзер. Всичко, абсолютно всички срещи, разговори по телефона, които трябва да проведа, след това обучение, всичко се записвам, защото иначе се забравя и времето се губи без да има някаква продуктивност. За някои, освен че ще се снабдят с органайзер, с календар-бележник, е нужно да се създадат навици да се ползва. Познавам такива хора, които имат органайзери, обаче не ги отварят. И затова им куца работата. Така че това е едно много важно допълнение. Създавам собствен бизнес офис. Нямам възможност да плащам 300, 400, 500 лева наем за офис, но в дома всеки един човек може да си организира едно негово кътче, там където му е телефона, един телефонен указател, негов личен, органайзера, материали и това да му бъде работния офис. Абсолютно всички пособия и инструменти, които можем да ползваме. Планирам работата си с Forever. Няма да повтарям думите на господин Стаев, защо е нужно да я планирам тази работа. Защото не искам да разчитам на случайността. Тъй като много от нас не искат да видят голямата перспектива на бизнеса си в началото, когато действително нямат средства, на тях им е много трудно да заделят средства за инструменти, за обучение, за инвестиция в бизнеса. Точно там е ключа към успеха обаче. Въпреки че нямате бизнес печеливш, да инвестирате в него, за да стане печеливш. Със сигурност тази инвестиция ще ви се върне хилядократно, както на мен се е върнала хилядократно. Ето една много хубава сентенция. За повечето хора, за да повярват в нещо, трябва да го видят, да го пипнат, да го усетят. Лидерите са хората, на които това нещо не им е нужно. Те първо го вярват, виждат го в въображението си, тогава го усещат наяве. И последната стъпка, не просто 4 бонусни точки, а 4 точки всеки месец. Това също е критерий за зрялост. Какво означават? Лично потребление, продажба на клиенти, покупки от разумни потребители, които все още не са асистент супервайзори, са дистрибутори. Ето го и графично изобразено. Това е нашата активност. Нашата работа с продуктите и спонсорирането на нови хора. Тоест, 4 бонусни точки показват, че ние спонсорираме, ползваме и имаме и клиенти. Все пак, 4 бонусни точки, ако се погледнат така по-отделно за всеки един елемент от съставящите го части, е едно достъпно число. Защото от нас се иска лично потребление и продажба на клиенти една бонусна точка. Това са вече съществуващи разходи. Разходи, които ги правим. 100 лева най-малко всяко домакинство дава за такива продукти всеки месец. А ако имаме 2-3 семейства, които да снабдяваме с продукти, това е шега. Може и да ги видим нещата и по друг начин. Вие сте човека ядро. Този човек, който прави 4 бонусни точки, човека, който има притегателна сила за други хора.
И има още 2 нива под него хора, които правят 4 бонусни точки. Какво се получава? 3 по 4, 12. По 2, 24, 25. Супервайзор. Значи с 2 поколения след вас, хора, на които сте показали как се правят 4 бонусни точки, те ги правят, ставате супервайзори. Димитрис Политис казва как определя с кого да работи, на кого да обърне повече внимание и с кого да не се занимава. Каза, ако до 3-тия месец новия ми човек не е започнал да прави 4 бонусни точки, той не е сериозен. Няма бизнес. Коя може да е причината за това? Просто той не е повярвал в перспективите, не е видял бизнеса. Или може да е повярвал в бизнеса, до 3-тия месец, може да е повярвал в бизнеса, но да се затруднява да приобщава хора. Какво означава това? Че спонсора трябва да поработи малко повече с този човек, ако той иска. Да му помогне да приобщава хора. Да му помогне да повярва в бизнеса. И ако въпреки неговите усилия той продължава да не вижда перспективите, нека си продължава да си ползва продукти. И ето как, когато действително всичко сме направили професионално, всяка следваща стъпка много сигурно, много уверено и все по-добре и по-добре, нашите мечти се сбъдват. И нашето удовлетворение е огромно за това, защото всичко зависи от нас. Изключително и само от нас. Желая ви успех! Благодаря за вас! Едно голямо благодаря на дъщеря ми, Деси, за това, че изкара няколко безсънни нощи да подготви този материал, да бъде по-интересен и по-нагледен. И на вас за вниманието също. Благодаря. Благодаря ти, Петя. Макар и чисто схематично заимствана от гръцки дистрибутори, това е система, която генерално присъства в работа на дистрибутори на Forever Living Products по цял свят. Това е система, която я има и във всичките материали, които произвежда и ви дава на разположение българският офис. И голяма част от този кръг с абсолютно всичките стъпки, които имате да извървите по него, и ценни съвети, схеми, примерни разговори и така нататък, присъстват и в съответно в двата наръчника на Forever планиране на бизнеса и от Supervisor до менеджер. Освен това има още 2 наръчника, които са така на изчерпване. Те са произведени, повече няма да се произвеждат. Те също се казват бърз старт и планиране на бизнеса. Препоръчвам на всеки, който иска да работи по наистина професионално по кръга на Forever, да мине много добре тези обучения заедно със своя спонсор. Има ли хора присъщите тук, които не са ги отваряли тези 2 наръчника? Съвсем честно, искам просто да добия представа. Да. Мисля, няма нищо лошо, просто сте пропуснали, особено хора, които сте от по-отдавна тук. Ако търсите правилния начин, просто не сте потърсили на правилното място. Това са 2 от наръчниците, които ще ви дадат много добра представа как да работите. А мога да ви кажа, че тъй като мрежовия маркетинг е проста система, тя е копируема, тя навсякъде горе-долу функционира по един и същи начин. Така че основите на мрежовия маркетинг от Михаил Страховиц описват също този кръг с много ценни съвети за всяка конкретна стъпка, как да направите домашното парти, как да си организирате именно работното място, как по-ефективно да си подготвите списъка, как да каните по-ефективно, как да работите с възражения и така нататък. Този материал също е невероятно полезен в тази работа, както и другите книги, свързани с мрежов маркетинг, които се продават в компанията. Имайте предвид, че от чисто бизнес гледна точка, откакто работя в тази компания, най-много рекламирам рекламните материали. От чисто бизнес гледна точка компанията има най-малко полза от продажба на рекламни материали, тъй като в тях няма заложена никаква печалба между за самата фирма. Но все пак смятаме, че това е наистина една много здрава основа за вашата работа.
Петя спомена един израз тук, свързан също с рекламните материали. Някои хора нямат възможност да си ги позволят. Петя го каза по този начин, защото тя е много елегантна дама и от нейните уста не би прозвучало нещо добре, което може би ще прозвучи от моите уста по-добре. Не, всички хора имат възможност да си го позволят, просто не искат да си го позволят. Ще ви разкажа един случай, който е продължение на това, което ви разказах и вчера. Помните ли какво ви разказах за Ангола? Знаете ли, един от лидерите на Ангола, Себастио му е първото име, кога да си спомня второто, надали ще сетиме. Да ви разкажа ли как започнал своя бизнес? Не е имал нито една стотинка в себе си. Не е имал нито една стотинка, но просто възможността, която му е видял след като му е била представена компанията Forever, е била толкова силна, че той е направил нещо, което тук силно всички ще наречете нечовешко. Наистина. Но неговата първа стъпка, знаете ли каква е била? Да изсели децата си от тяхната стая и да даде под наем. За да си финансира пакета за двете точки. Ще кажете нечовешко, нали? В момента и двете му деца са изучени в английски университети. Много нечовешко. Също. И двете му деца в момента са изучени в английски университети. Абсолютно осигурени са. Защо? Защото някога баща им имал смелостта да направи тази стъпка. Защото е знаел кое е приоритетно. Той не ги сгонил на улицата. Преместил ги да спят в стаята с съпругата му. Но това е било неговата първа стъпка. И това е един много страхотен пример за това как да подреждаме приоритетите си. По същия начин, хората всички имат пари за материалите или за първата стъпка, или за първите продукти. Просто обаче не искат да ги дадат за това нещо. Нали? Разбира се, ние не сме някакви цербери да ходим да биеме хората пред себе, да кажат, дай ги сега, нали? Това е най-важното. Хората трябва да осъзнаят, че това е най-важното нещо и тогава да ги дадат. Значи, нищо, което не е вътрешно осъзнато, не би трябвало, няма да доведе до добри резултати. Но това беше един пример и този дистрибутор поведе Ангола точно в тази посока. Както ви казах, 24 000 точки месечен оборот. И за да добиете представа какво представляват 24 000 точки месечен оборот, ще ви кажа, че след 9 години работа Forever Living Plan в България реализира 1500 точки месечен оборот, който въобще не е за нас малко, нали? Всички сме така много ентусиазирани, но може би все пак не липсва наистина този фокус и това изгарящо желание да направим нещата и да сме готови да направим всичко, което е необходимо. Страхотно представяне на Петя. Между другото, аз лично бих допълнил само една бележка. Това е кръга на Forever, но не забравяйте да го повтаряте. И затова го наричаме цикъл, между другото, някой път, а не кръг. Защото кръг, някой мисли, че кръг един път го извървяваш и свършваш. А цикъл е когато го повтаряме ежедневно и много пъти, работейки с много хора. И апропо, като казах много хора, тук е мястото да ви кажа, че мрежовия маркетинг е бизнес, в който числата играят много голямо значение. И ще отделя няколко минути, наистина няколко минути, за да обърнем внимание върху най-важните числа в нашия бизнес. Ще бъда малко досаден, може би, за тези от вас, които не се интересуват от графики. Но искам да ви покажа две графики, пардон. Се опитам да ви обясня горе-долу какво означава. Това означават месеци, 20 месеца подред. А това са графиките на две определени цифри. Виждате как ходят. Тази отива нагоре, надоле. Пак, виждате ли? Червената по-дебела графика, за тези, които малко по-разбират, това е една трендова линия. Трендовата линия орязва, знаете, най-високите, най-ниските стойности, горе-долу приближава към тенденцията. Това също е графика на определени числа и трендовата линия. Ще извадя само двете трендови линии.
Загледайте ги внимателно. Приличат ли си? Давам ви достатъчно свободно време, за да ги разгледате, да си подискутирате помежду си, дали си приличат или не си приличат. Последно. Тези, които мислят, че си приличат, нека да дигнат ръка. Добре, тези, които смятат, че не си приличат, чудесно. Чудесно. Прави сте и първите, и вторите. Еднакво до толкова сте прави, че ги разглеждате просто по два различни начина. Аз ще се опитам да ви обърна внимание върху начина, който може би ще бъде най-полезен. Значи, когато правим бизнес, когато искаме да правим сериозен бизнес, знаете ли защо разглеждаме трендови линии? За да се абстрахираме от дреболиите, от малките детайли, от мъничките разлики. Те не правят, малкото не прави разлика. Важното е кое прави тенденцията. Ако забележиме двете линии, когато тази пада долу, тази е най-ниско, нали? Когато тази е горе също. Когато тази е горе също. Така ли? Когато тази е долу, пада надолу и тук пада. Когато тази щупва тази тенденция и тази щупва тенденцията, така ли? Когато тази също пада долу и тази е долу. Когато тръгва нагоре, тази тръгва нагоре. Това са два абсолютно еднакви тренда. Абсолютно еднакви. Не гледайте, че един е Знаете ли защо? Защото тук говорим в една и съща графика съм сложил две различни цифри. И едните примерно са в ранга между 0 и 1000, другите са между 1000 и 2000. Знаете ли кои са тези цифри? За тези, които съм дискутирал така, пред тях конкретно тези две цифри, ще ги замоля да замълчат, защото искам другите да ги осъзнаят. Много добре. Ще ви кажа едната каква е. Аз ще помислиме каква е другата. Това е графиката на нашите продажби през последните 20 месеца. Няма значение колко са точно. Като стойност. Затова не съм размерил тази ос. Това е графиката на нашите продажби. В този месец е била по-висока, паднала е ниско, 3-4 месеца е падала надолу. Тук се е дигнала, тук пак е паднала. Това е октомври месец миналата година, между другото. Помните ли, когато направим 1500 точки? Да. Забелязвате, че откакто тогава си ръкопляскахме много, нищо по-хубаво не се е случило тогава. Май повече си поръкопляскахме, отколкото беше необходимо. Ето тук поехме ангажимента, че ще направим 2000 точки в края на годината. Поехме общ ангажимент, колективен и доказателство на старата максима: общата отговорност е равна на лична безотговорност. Така че днес ще завършим с поемане на лични ангажименти, ще видите малко по-нататък. Както и да е, това са нашите продажби. Какво мислите, че са това? Броя на активните дистрибутори. Бонусите. Бонусите мога да ви кажа, че са абсолютно идентично върват с продажбите. Гаранция. Значи гаранция. Това са продажбите на активните дистрибутори. Давайте нататък. На един човек би могло да има и някой от всички дистрибутори, на който продажбите да върват точно по този начин. Би могло. И мога да кажа на кой горе-долу върват. Колкото е по-голям дистрибутор, толкова повече ще се приближава към тренда на цялата фирма. Значи, не е задължително да сте математици. Не искам в никакъв случай. Това просто ви го покажам като пример. Опитах се максимално добре да обясня какво показвам. Абсолютно правилно. Абсолютно правилно. Това е броят на ново спонсорираните дистрибутори. Може ли да направим някакъв извод? Валя? Може ли да направим някакъв конкретен израз? Някой иска ли да го каже този извод? Така че не е просто. Не е обратно. Има разлика между амплитудите. Значи това е мрежов маркетинг.
и в него продажбите зависят абсолютно едно към едно с броя на ново регистрираните дистрибутори. Абсолютно едно към едно. Какво означава? Защо ви го казвам това? Това е хубаво аз да го знам. И аз го знам от много отдавна, по принцип. Ако не го знаете вие, е абсолютно фатално. Защото, ако вие искате вашия бизнес септември да е такъв, октомври да е такъв, какво ще трябва да направите? Маля? Да включите колкото се може повече нови дистрибутори. Вие и вашата мрежа, говорим, не само вие. Значи, вървим ли така малко в еманацията на поставянето на приоритети? Същността на бизнеса, най-приоритетното нещо, спонсорирането на нови дистрибутори. И целият процес, свързан с това нещо, беше много добре представен и от Петя. Този кръг е да ви помогне точно за това. Да спонсорирате колкото се може повече нови дистрибутори. Когато си поставяте за целите ви да бъдат свързани с спонсорирането на нови дистрибутори. Защото, мога да ви кажа нещо. Много хора, знаете ли какво правят? Сигурен съм, че и между вас го има. И ще бъда много благодарен, ако след като кажа какво правят тези хора, често дигнете ръка и кажа, че и вие го правите. Много хора планират бизнес си последния начин. Аз този месец ще направя 23 точки. Нали? И целта ми е да направя 23 точки. И всеки ден гледам колко точки съм направил. Така ли? Кои планират по този начин бизнеса си? Абсолютно правилно. Благодаря ти, Миро. Знам, че не си единствен, но ти беше единствен, който имаш смелостта да дигне ръката си. Това не е правилният начин на планиране на бизнеса. Да, този месец искам да направя 23 точки. Което означава, че трябва да спонсорираме или в групата да имаме нови. Примерно, ако миналия месец сме направили 11 точки и половина, което е половината, трябва да имаме 2 пъти повече нови дистрибутори. Ако миналия месец сме имали 5 нови дистрибутора в мрежата, този месец трябва да имаме 10 нови дистрибутори в мрежата. И моята цел е да спонсорирам 10 нови дистрибутора. И аз ако спонсорирам 10 нови дистрибутора, няма нужда да питам за точките. Те ще бъдат 23. Разбирате ли ме? Но ако питам за точките, а не правя това, което е необходимо да дойде от точките, пак се връщаме на кое? На онази игра. Тото. Кажи стоп. Кой ще каже стоп? Обикновено се пада тази цифра. Ще ми извинявате за... Но си е верно, като казва чай. Накрая на месец казваме стоп и за повечето се... Така че, най-важната цифра в нашия бизнес е цифрата на новите дистрибутори, защото тя определя продажбите. Не продажбите определят цифрата на новите дистрибутори, а тя определя. Виждате, когато спонсорираме по-малко хора, бизнесът пада. Когато спонсорираме повече хора, бизнесът се дига. При нас хората идват и си отиват. Той не иска да... Не знам защо, но откакто съм се включила в Forever, аз следа новите дистрибутори. И сега, наистина не знам защо. Значи аз съм се включила 2005 март месец и съм номер 12088. Не знам дали е точно. Сега сме 25 000 и не знам колко март месец. Значи 4 години по 12 месеца са 48 месеца. 13 000 дистрибутори са се включили за тези 4 години. Като го разделите на месеците, получавате 270 човека средно на месец. На следващото обучение ще видим колко е цифрата и дали сме си взели нещо от днешната работа, която направихме с тия. Значи вчера застанах един път застанах на колене и тупна главата си в земята, сега ще го направя пак. Аз ви благодаря, въпреки че по успехи не мога да се похваля, защото имам други приоритети. Но това е факт. Не исках да ги казвам тези неща. Не исках да ги казвам тези неща конкретно с цифри, но тъй като Тони ги подигна въпроса, ще ви ги кажа. Имайте пригответе се, ще боли много това, което ще кажа. Много ще боли.
Но пътя към успеха минава и през болка, нали? Човек трябва да се поотърси. Много обичаме да си говорим хубави неща, но тук сме събрали лидери. И лидерите трябва да си казваме освен хубавите неща и нещата с истинските имена. Абсолютно правилна статистиката на Тони. Средно около 250-270 човека месечно се спонсорират в Forever. Айде сега да направим една калкулация. Само тук в тази зала сте 100 човека. Само тук в тази зала сте 100 човека. Всички до един активни, според вас, дистрибутори. Всички според вас активни дистрибутори. Плюс вас, обаче, има поне още, аз изплащам месечно около 1500 бонус. Чека. Изпращаме около 2000 писма месечно. Значи 1500 дистрибутора спонсорират 250 нови дистрибутора месечно. Някой може ли да направи калкулацията? В принцип аз мога да я направя. Това е една шеста. Една шеста. По една шеста човек. По една шеста човек. Така. Искам да задам един друг въпрос. Има ли някой от вас, който смята, че последния месец е взел малко пари от Forever? Вие пък къде се оплаквате? Добре. Миро, с тебе знам, че мога да си говоря съвсем право куме в очи. Откровен. Да. Колко пари взе последния месец, които ти наричаш малко? Само ми кажи цифрата. 2300. Ага, 2300. Чудесно. Чудесно. Сега. Значи Миро е взел 2300 лева за спонсорирането на една шеста човека. В месеца. Тъй като по принцип знам, че спонсорирането на един човек отнема с целият процес, обаждане, среща и така нататък, да приемем, че отнема 4 дни. Целият процес с всичките подготовки и така нататък. 4 дни. Един човек, нали? Или да кажем 6 дни, за да може по-лесно да правим сметката. Значи един цял човек спонсорираме 6 дни. Значи една шеста човек за колко сме го спонсорирали? За един ден. Значи така, Миро е взел 2300 лева за един ден работа. Значи ако Миро беше работил 20 дни, неговото реално възнаграждение трябваше да бъде